И какво става, хора? Днес ще ви покажа как да работите с Трал по програмата. Така, значи сайтът ще бъде в описанието. Примерно искате тук да напишете име. Примерно на какво да снимам. Примерно. И тук си изброядем. Конте Страйка 1.6, примерно. Майнкрафт. Примерно Моторама. Може и по едно, може и колко си искате. Или примерно сега толкова. И избирате Automotive и това цъкате и Crackpool. И това е сайта. Пращате го на вашите приятели. И ето как изглежда. На какво да снимам? Пикаме More. Това може да го цъкате. Примерно на Counter-Strike и пишете вод. Цъкате водче. И от тук ви изризат колко вода имате. Ето. Counter-Strike 100% за сега и от тук ви изпълнява водовете и това беше от мен, да ме е харесало и чао.